Това са причините, поради които би трябвало да консумирате яйца редовно. Яйцата са едни от най-добрите източници на аминокиселини или протеин, най-вече за кожата, мускулите, сухожилията и ставите, и дават суров материал за всички ензими във вашето тяло. Протеините в яйцата са много различни от тези, които се намират в пилешкото или телешкото месо, защото яйцата са пакет от високо концентрирани хранителни вещества, които ви дават не само протеин, но и витамини, минерали и антиоксиданти. Вярвате или не, жълтъка на яйцето съдържа най-много протеини, супер концентрация на витамин А за очите и имунната система. Яйцата съдържат витамин К2, който помага на калция да напусне меките тъкани на тялото и да се насочи там, където има нужда най-много от него, именно в костите. Яйцата съдържат колин, който предпазва от омазнен черен дроб. Изобщо яйцата съдържат всички хранителни вещества без витамин С. Така че хапвайте яйца! Следвайте страницата за още полезни видеа и съвети. Споделете видеото, за да бъде видяно от повече хора, на които да помогнем. Очаквам ви в най-новото предизвикателство 5-дневен рестарт. Балансирай хормоните, възстанови метаболизма. Започваме на 11 декември, така че не пропускайте. Желая ви да имате чудесен ден!